Кампанията Зима без антибиотици се роди от 10 годишен лекарски опит с много деца и възрастни, на които сме помогнали да поддържат здравето си с храните Aquasource. Надяваме се, че с нея да привлечем вниманието преди всичко на майки, които искат децата им да не вземат антибиотици, на хора, които често боледуват, на лекарите и особено на детските лекари, на хомеопатите и на другите холистични лечители, както и на всички, които търсят надежна система за профилактика и поддържане на здравето. Според нас, такава система трябва да включва клетъчно хранене, активиране на собствения имунитет, подсилване на организма с готови антитела и растежни фактори, укрепване на лигавиците и зареждане с пробиотици. И преди всичко да не вреди, да няма странични действия, да е проста и универсална. Работя като детски лекар от 1985 година, а като хомеопат от 1995 година. Имам 3 деца, които съм отгледал практически без антибиотици. Убеден съм, че антибиотиците са вредни за здравето на децата и следва да се избегват. Отношението ми към този проблем е разбираемо, като се има предвид дългогодишния ми опит като холистичен лекар и моята лична история. От майка си знае, че на 12-месечна възраст съм се разболял от магарешка кашлица. Здравето ми се е увредило до такава степен, че за няколко месеца съм спрял да говоря и да ходя. Имунитетът ми се е влошил, започнал съм да взимам антибиотици и така чак до 10-15 годишна възраст. Помня, че доста боледувах, особено от сливици. После зъбите ми се увредиха и останаха слаби и до сега. Хванах хепатит, оперираха ме от апандисит, а най-накрая се разболях и от